Георги, при тебе винаги най-важното е дали си здрав преди големите първенства, добре ли си здравословно, как се чувстваш? В момента съм, да, нямам абсолютно никакви проблеми, нищо не ме боли и се надявам да скачаме прилично. Готов ли си за голямата битка, евентуално финал? Няма как да отиваш на световно и да не си готов, просто трябва да дадеш всичко от себе си. А така тази година премина 17 метра. Не. 16, да. Скочи близо до 17 метра. Да очакваме ли в Лондон да успееш вече да преминеш 17 метра? Може би ще е нужно за класиране на финал. 17 метра отдавна трябваше да съм ги подминал. Просто постоянно се случват някакви неща с контузии, които ме дърпат назад. Но мисля, че съм напълно готов за над 17 метра. А според теб, така американците показаха и кубинците традиционно показаха изключително силни резултати. На какви резултати мислиш, че ще се разпределят медалите и като цяло титлата? Можем ли да видим дори световен рекорд от Кристиан Тейлър? Да, мисля, че е напълно вероятно да се види световен рекорд, защото Тейлър е готов. Просто трябва да се направи неговото скачане технически. И мисля, че е готов за световен рекорд. Уил Клей също е готов за над 18 метра. Мисля, че първите две места ще са около 18 метра някъде. Ще имаме двама състезатели в тройния скок при мъжете. Ти и Момчил Карайлиев. Това, че сте двама и че все пак ще можете да се подкрепяте. Добре ли е? Зависи, но не мисля, че чак от такова значение, когато излезнеш вече на сектора, кой е около теб, защото ти си сам вглъбяваш се в себе си и се опитваш да дадеш максимум. До момента представенето ти през годините показва, че винаги на голям форум се мобилизираш и постигаш така доста силно класиране. За европейското първенство зимата също, но не направи изключение. Да, по принцип, което не е до някъде добре да се реализираш само на големи състезания, защото все пак трябва да можеш и в тренировките и на по-малки състезания да правиш хубави резултати. Но явно така е при мен. Само на големи първенства успявам да се реализирам и то не е напълно, но е по-добре отколкото другите състезания. Каква е целта, с която заминаваш сега за Лондон? Финал. Целта ми е финал и осмица. Не знам колко е квалификационната норма, но според теб колко ще е достатъчно за финал? 16, 90. И 95, 17 метра, нещо този сорт.